Здравейте хора, аз съм LinuxBG и това е първи епизод в Sunnycraft. И сега съм в пустиня и ще търся място за живеене. Но преди това ще събера малко дърво. И искам да кажа, но може и вие да знаете, овнерът е изложил, не знам плагин ли е или настройка, като че махне някакво сърчице, така, може да си го възвърнеш само с реген полшенка или с ябълка, не легендарен, по-ниското, не знам, аз не викам енчантната ябълка. Така, тук има пещеричка и май изкопана нищо, камък има. Така. Така, да си направим една кирка. World беше реснат. По не знае на каква причина. Така, да си направим каменна по-бързо. Ще посъбера към... Уоу. Лед. Да. И... да. Предполагах, че от тук ще има, но няма значение. Може да чувам слабо, но ще се увелича с камтасията и... така. И някакви кучета викат... Уоу. Какво става, бе? Кучетата сигурно гонят котките. Нормално. Така, да вземем... и 50. Че не обичам такива числа. 48 или такива разни. Но няма значение. Сега едно джъмпче. Да, като не. Сега така. Опа. Три, 4. Така. И така. Добре. Сега, да. После да им се... После да го нямам, нали? Не знам. Модът, който с сърцата много не ме кефи. Иначе е интересен, но не знам. Не ще решите ли да го махне или да го ставя. Ако повече хора не искат модът, сигурно ще го махне. Не знам. Като погледна на рейс минимапа, че се отделча около 5000 купчета, ако мога да. Така, за сега 24 стига. Така, да убием кокошките, независимо колко дават. Опа. Перата ще запазя. Айде, и половин сърце още от сега. Зле. Така. И първият ни айрон. Добре. И дано да не е само един. Да, ние. Пет ли ще е? Не, 4. Само да не умра от глад. О, и кол. Супер. И кокошка имаме.
Защо толкова брусиха, бед? Бутчетата ми тъй да умертим. А то тук продължението. Добре. Така. Сега навътре. Но съм гладен. За да не стане и повече гладен. Още гладен. Сложим да се пече и да погледнем по рейс минимапа. Така. Да. И май става нощ. И да се пуснем саунда. Чувам зомбита. Не знам, май ще ме убият. Аз дали имам Dead Point? Да. Поне ще мога да се върна и темите. В смисъл да отида до итемите ми, ако умра. Май видях прасета. Не. Привидело ми се. И дадахме на Plains Biome. Дано да има коне. И не знам защо говоря толкова много тихо. Мамицата ти. Да се отървем от снежния баем. О, как помислих, че някой е построил тук нещо. О, лагна. Но той май Однера махнал. Мода. Или каквото е там. Нямаше. Уау. Остопанах. Вълк. Да, но съм с The Gamer-ника. Това съм The Gamer. Но вече ще се пише Linux BG. Тайта Game. Каза Лоха. И тази е. Също. Не дейте го посеща. Да, определено е махнал модът. И не знам си защо му викам мод музей настройка. Да, настройка е. Много кол има тук. Наистина е много. Понякога има форчен. Но няма как. Все пак сега влязах и хората вече са развили. Аз сега влизам. Но нищо.
Както винаги ще ми спрекли по фейл. Iron. Така, още мога да покопам. Или... Не, шизъм вече. Но сега... Не, но там няма смисъл. Да. Крипари, всичко ме гонят в момента. И хора, това е за този епизод. Коментирайте, оценявайте. Аз бях LinuxBG и чао!